Само за статистика ще ви кажа, че през 2012 има около 200, през 2002 има около 250 организации на българи зад граница. В момента са над 950. И се очаква от агенцията съответно да работи с тези организации. Също така за статистика, през 2010 са приети около 10 000 заявления за български произход, тъй като през 2010 се прави една промяна в Закона за българското гражданство, което се изисква удостоверение от нашата държавна агенция, удостоверение за български произход. От тогава нарасна три пъти броя. Аз съм дал статистика колко сме приемали през годините. През 2013 сме приели 15 000, през 2016 22 000 души. Значи, представете се с кадрови потенциал от 15 човека, как могат да се приемат толкова много. Наистина имаме забавяне в сроковете, около 3-4 месеца, в отношение на издаване на удостоверението за български произход. И наистина смятам, че е необходимо да имаме специализирана дирекция български произход, който да се занимава именно с удостоверяването и само това. Тъй като ние имаме доста други ангажименти извън тази дейност. Тук съм донесъл отчета на агенцията за миналата година, който е над 30 страници и не включва нито дума за българския произход. Инициативи организирани, други дейности, комисии, които участва агенцията и по към Министерство на образованието и науката, съботно-неделните училища, различни комисии към Министерски съвет и към демографските въпроси. И считам, че е необходимо да се увеличи кадровия състав и съответно бюджета на Държавната агенция, тъй като всички знаем в това време, в което живеем, в момента има голяма миграция. Само за справка, над 750 000 български граждани работят на територията на Европейския съюз. Това са данни от 2014, в момента може да са много повече. Да говорим колко много са като цяло българите в чужбина. Някъде казва 3 милиона, другаде казва 5 милиона. Голяма интереса за удостоверяване на българския произход. Голяма интереса и за българското гражданство. Ние от агенцията смятаме, че сте изпълнили указанията, изпазваме закона. Тук вече имаме противоречие с Министерството на правосъдието, което иска от нас преписки, което допълнително ни натоварва. Като смятам, че една държавна институция не следва да поставя под въпрос издадени административни актове на друга. Считам, че удостоверението, което ние издаваме, абсолютно достатъчно доказателство за български произход на лицето. И смятам, че е абсолютно достатъчно в процедурата за българско гражданство. И трябва да ви кажа, че аз съм член на съвета и поддържам всички наши удостоверения, които са издадени и гласувам за. Оттам нататък смятам, че с новото ръководство следва да подобрим сътрудничеството, да проведем няколко разговора, ако се налагат, и ще помолим господата народни представители да вкарат няколко допълнителни законодателни промени, ако това се налага.